Къде е най-голямото куче? Една шепа куче. Една... Чакай, чакайте. Къде отиваш? Къде искаш да отиваш? Къде? Владинка. Къде бе? Влади. О, Боже. Къде си отиваш, мисля ти? Къде си към си? Бе? Ма спокойно бе. Ай, къде бе? Аз ще му казвам на него. Чувате, задържил си си ти. Айде миенето, ако обичате. Какво да ви дам? Да миенето да извършим ми. Не хапането, миенето. Няма? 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 Няма вече. Абе, ти кого хапаш, бе? Абе, ти кого хапаш, бе? Абе, къде хапаш ти, бе? Абе, кого хапаш ти, бе? Абе, кого хапаш ти, бе? Айде в клетката за котката. Е, сега да видя. А сега да видя. Влади? И сега ще те задръжа. Знаеш как? Я да видим дали ще се целува. Знаеш как се целува? Гушни го хубаво и го сложи на това обикновено, се целува на огледалото. Много се харесва. Сега днеска не се харесва нещо. Защо не се харесва? Обикновено сега тебе те обича. Влади, къде е кученцето? Я го цункай кученцето. Аз не мога, защото съм сама, не мога да го снимам. Иначе си дава много целувки. Ето. Каква любов строи. Много се обича. Мога се да бържа по 10 пъти обидати. Какво ма любов? На кой тая пупа? На кой тая пупичка? На кой тая пупа? На Вачо. Къде е хубавото бебе?